Ами това е края на едно многогодишно усилие и надявам се, че ще бъде за добро, че новата година ще бъде както за България, така и за всички, и за комшиите. Добре, всичко хубаво за новата година! Всички хубави неща. Мисля, че това е важна стъпка за България. Може би всички вие ще установите оптимизма, който го има в гражданите на Република България, огромното желание всички ние да станем членове на Европейския съюз, защото тези 17 години дълъг преход ние се подготвихме за свободната пазарна икономика, за правилата и стандартите на Европа и считам, че ще бъдем достойни граждани на Европейския съюз. На фона на нашата огромна радост, свързана с датата 1 януари 2007 година, ние имаме и един неприятен повод. Знаете, че от няколко години 5 медицински сестри се намират в Либия. Беше произнесена присъдата преди няколко дена и тя е най-тежката присъда, която може да получи един човек. Това е нашата съпричастност. Те не са сами. България ще продължи да се бори за тяхният живот и една справедлива присъда.